Пипи отива на цирк. В малкия град пристигна цирк и всички деца хукнаха при своите майки и татковци и заврънгаха да ги пуснат на представление. Том и Аника направиха същото и техният добър татко веднага извади няколко лъскави сребърни монети и им ги даде. Стиснали здраво в дланите парите, те нахълтаха у Пипи. Тя беше на верандата при коня и сплиташе опашката му на тънки пличци, които кичеше с червени панделки. Днес той има рожден ден, ако не се лъжа, и за това трябва да е издокаран, каза им тя. Пипи, искаш ли да дойде с нас на цирк? Каза задъхано Томи, защото беше тичал много бързо. Мога да дойда с вас къде ли не, но дали мога да дойда на цирк не знам, защото нямам представа какво е това цирк. Боли ли там? Колко си смешна, как ще боли? Знаеш ли колко е весело? Коне и палячовци и красиви жени, които ходят на въже. Но струва пари, каза Аника и разтвори ръчичките си, за да провери дали лъскавата монета от 2 крони и двете по 50 йоре са още там. Аз съм богата като вълшебник. Все още мога да си купя един цирк, макар че ще стане тясно, ако имам повече коне. Палячовците и хубавите жени някак ще набутам в килера, но тая работа с конете ще бъде по-трудна. Щороти, кой ти казва да купуваш цирка? Трябва да си платиш, за да гледаш, разбираш ли? Гледай ти. Да нима гледането струва пари? Аз по цял ден се разхождам и зяпам. Кой знае колко пари имам да давам за това? След малко тя внимателно отвори едното си око и започна да го върти на всички страни. Да струва, колко си ще струва, но просто трябва да погледна, каза тя. Най-сетне Том и Аника все пак успяха да обяснят на Пипи какво е това цирк и тя отиде да вземе няколко златни парички от своята чанта. После си сложи шапката, голяма колкото колело, и тримата се запътиха към цирка. Навалицата се блъскаше пред купола, а пред гишето за билети се виеше дълга опашка. Постепенно дойде ред и на Пипи. Тя вмъкна главата в прозорчето, впери поглед в добродушната стара дама, която седеше зад гишето, и попита. Колко струва да те погледа човек? Но старата жена беше чужденката и че не разбра какво й каза Пипи, я отвърна. Малко момиче струва 5 крона на хубаво място, 3 крона на по-лошо място и 1 крона на правостоящ. Аха, но тогава ще обещаеш да ходиш и по въже. Тук се намеси Томи, който обясни, че Пипи иска билет от по-евтините. Пипи подаде 1 златна паричка и старата жена я заоглежда недоверчиво. Дори я захапа, за да се убеди дали това е наистина е златна, и едва тогава Пипи получи своя билет. Освен това, получи и много сребърни пари като ресто. Кажи, какво да ги прави тия грозни малки бели монети? Я се ги задръж, аз пак ще погледна 2 пъти на правостоящ. Тъй като Пипи решително отказа да вземе рестото, дамата замени билета с билет на първи ред и даде билети за същия ред и на Томи и Аника, без да им вземе пари. Ето как стана, че Пипи, Томи и Аника се настаниха на чудесни червени кресла точно до арената. Томи и Аника се обръщаха много пъти, за да помагат на своите съученици, които седяха много по-назад. Ама че странна колиба, но както виждам са разсипали талаш по пода. Не че съм дребнава, но го намирам за небърливост. Отбеляза Пипи, която се отглеждаше смаяно. Той ми обясни, че по всички циркови арени има талаш, за да тичат по него конете. На специален подиум се беше разположил оркестърът на цирка и внезапно се разнесе бодър марш. Пипи бурно запляска с ръце и се подскача възхитено на стола си. И слушането ли струва пари или то безплатно? Попита тя. В същия миг дръпнаха завесата от входа за артистите и директорът на цирка, облечен в черен фрак и с камшик в ръка, се появи на арената, последван от 10 бели коня с червени пера на главите си. Той сплющя с камшик и конете обиколиха в тръс арената. После отново изплющя с камшика
и всички коне вдигнаха предните си крака върху преградата, която ограждаше арената. Един от тях беше застанал точно срещу трите деца. Близостта на този кон никак не се понрави на Аника и затова тя се отдръпна колкото можеше по-назад на стола си. Пипи обаче се наведе напред, хвана коня за кръка и му каза: „Здрасти, как си? Много поздрави от моя кон. Той също има днес рожден ден, само че му вързах панделки на опашката вместо пера на главата.“ За щастие Пипи пусна кръка на коня преди директорът на цирка да изплющи отново с камшика, защото тогава всички коне свалиха крак от преградата и пак започнаха да обикалят арената. Когато този номер свърши, директорът учтиво се поклони и конете изтичаха навън. В следващия миг завесата се дръпна отново и на арената се появи катранено черен кон, на чийто гръб беше застанала права, красива девойка, облечена в зелено копринено трико. Програмата пишеше, че се казва Мис Карменсита. Конят се понесе в кръг по талаша, а мис Карменсита стоеше спокойно и се усмихваше. Но после се случи нещо. Тъкмо когато конят минаваше покрай мястото на Пипи, нещо профуча във въздуха и това не беше някой друг, а самата Пипи. Тя застана върху коня, зад мис Карменсита, която отначало така се слиса, че едва не тупна на земята, после се ядоса и замахна с ръце назад, за да накара Пипи да скочи долу, но не успя. „Хайде по-кротко, няма само ти да се забавляваш, има и други, които са си платили.“ Тогава мис Карменсита реши да скочи, но и това не стана, защото Пипи я беше хванала здраво през кръста. Сега зрителите не издържаха вече и започнаха да се смеят. Беше наистина смешна гледка. Красивата мис Карменсита, здраво хваната от малко червенокосо момиче с големи обувки, което сякаш цял живот само беше участвал в циркови представления. Ала директорът на цирка съвсем не се смееше. Той направи знак на своите разпоредители с червени униформи да спрат коня. „Свърши ли вече номера тъкмо, когато стана толкова весело?“ попита разочарована Пипи. „Проклето дете, махай се!“ процеди през зъби директорът. Пипи го погледна отчаяно. „Но защо ми се сърдиш? Аз мислех, че сме дошли да се забавляваме.“ Тя скочи от коня и се върна на мястото си. Веднага дойдоха двама едри разпоредители да изхвърлят. Те я хванаха и се опитаха да я вдигнат, но не успяха. Пипи си седеше неподвижно и те просто не можеха да я помръднат от мястото й, въпреки че дърпаха с всички сили. Не им остана друго, освен да повдигнат рамене и да се отдалечат. Междувременно бе започнал следващият номер. Това беше мис Елвира, която щеше да ходи по въже. Тя беше с розова поличка от тюл, а в ръцете държеше розово чадърче. С малки, грациозни стъпки, мис Елвира се спусна по въжето и започна да прави какви ли не сложни фигури. Беше много красиво. Мис Елвира показа, че дори може да ходи заднишком по тънкото въже. Но когато стигна до малката платформа в края на въжето и се обърна, ето че там беше застанала Пипи. „Какво ще кажеш?“ попита очарована Пипи, когато видя изуменото лице на мис Елвира. Мис Елвира не каза нищо, а скочи долу и се хвърли на врата на директора, който беше неин татко. А той отново изпрати разпоредителите да гонят Пипи. Този път дойдоха 5, но всички зрители се развикаха. „Оставете я на мира! Искаме да видим червенокосото момиче!“ И затропаха с крака и запляскаха с ръце. Пипи се спусна по въжето и сега се оказа, че номерата на мис Елвира не бяха нищо в сравнение с уменията на Пипи. Когато стигна до средата на въжето, тя вдигна единия си крак право нагоре, така че голямата обувка образува нещо като покрив на главата й. После наклони ходилото напред и се почеса с върха на обувката зад ухото. Директорът на цирка никак не беше възхитен от участието на Пипи в неговото представление. Той искаше да се отърве от нея, затова тихо се прокрадна и разхлаби механизма, който опъваше въжето. Беше уверен, че Пипи ще падна. Но това не стана. Вместо да падне, Пипи залюля въжето, напред-назад, все по-бързо и по-бързо и изведнъж скочи високо във въздуха и се озова върху гърба на директора. Той така застресна, че хукна да бяга. „Ех, че игрив кон, но защо си нямаш пискюли на главата?“ каза Пипи.
След това реши, че е време да се върне при Том и Аника, смъкне се от гърба на директора и се настани на мястото си, защото щеше да започне следващият номер. Той се позабави малко, тъй като директорът трябваше да отида и да изпие чаша вода и да се среше. После се появи отново, поклони се на публиката и съобщи: уважаеми дами и господа, след един момент ще видите най-голямото чудо на всички времена. Най-шилният човек в света, шилният Адолф, дошега от никога не победен. Моля, дами и господа, ето шилният Адолф. Тогава на арената пристъпи тежко огромен здравеняк. Беше облечен в трико с телесен цвят, препасан през корема с леопардова кожа. Поклони се на публиката и изглеждаше страшно доволен. Вижте само какви мускули! Директорът притисна ръката на силния Адолф, върху която мускулите се издуваха като големи топки. А сега, уважаеми дами и господа, позволете ми да направя едно наистина интересно предложение. Кой измежду вас ще дръсне да се прибори шилния Адолф, кой ще дръсне да се опита да надвие най-шилният човек на света? Храбрецът, който победи шилния Адолф, ще получи 100 крони. Помислете си, дами и господа. Моля, заповядайте. Кой ще излезе напред? Никой не излезе напред. Какво каза тоя и защо говори на арабски? Попита Пипи. Каза, че който може да надвие ония мъжага, ще получи 100 крони, обясни Томи. Аз мога, но ще ми е жал за него, защото изглежда добричък. Това все пак не може да направиш, че той е най-силният мъж в света, възпротиви Саника. Най-силният мъж? Да, а пък аз съм най-силното момиче в света, не забравяй това. През това време силният Адолф вдигаше големи железни топки и огъваше яки железни прътове, за да покаже колко е силен. Господа, наистина ли никой не иска да изпечели 100 крони? Наистина ли ще съм принуден да ги запазя за себе си? И той размаха банкнотата. Не, наистина не бива, обади се Пипи, прекрачи преградата и излезе на арената. Директорът направо пообясня, когато я видя. Махай се, да не те виждаш повече. Защо си все така неучтив? Аз само искам да се боря с силния Адолф. Тук няма място за шеги. Изчезвай преди шилния Адолф да събележи твоето нахалство. Но Пипи мина покрай него и пристъпи към силния Адолф, хвана го за голямата му ръка и сърдечно я раздрукца. Ще се преборим ли? Подкани го Пипи. Силният Адолф я гледаше и не можеше да разбере за какво става дума. След 1 минута започвам, заяви Пипи. И така направи. Тя сграбчи силния Адолф прекръста и преди някой да проумее какво става, го събори на тепиха. Силният Адолф се изправи с пламно лице. Дръж се, Пипи! Викаха Том и Аника. Зрителите чуха и също започнаха да викат. Дръж се, Пипи! Директорът седеше на парапета и кършеше ръце. Беше много ядосан, но още по-ядосан беше силният Адолф. Откакто се помнеше, никога не беше му се случвало такова ужасно нещо и реши да покаже на това червенокосо момиче, що за мъжага е силният Адолф. Той се хвърли към нея и хвана през кръста. Ала Пипи беше непоклатима като скала. Още можеш, окуражи го тя, но веднага се изтръгна от хватката му и след миг силният Адолф отново се просна на тепиха. Пипи застана на страна да изчака, докато стане. Тя не чака дълго. Той се надигна с рев и се спусна към нея. Тралала, хопсеса, измърмори Пипи. Всички в цирка тропаха с крака, хвърляха шапките си нагоре и крещяха. Дръж се, Пипи! Когато силният Адолф се втурна към нея за 3 път, Пипи го вдигна с изправени ръце над главата си и обиколи с него арената. След това пак го повали на тепиха и го притисна към земята. Сега, драги чичко, смятам, че няма защо да продължаваме. По-весело, отколкото беше до сега, няма да стане. Пипи победи! Пипи победи! Викаха всички в цирка. Силният Адолф светкавично се измъкна. Директорът на цирка трябваше да даде на Пипи стотарката, а се личеше, че с най-голямо удоволствие би я сдъвкал. Заповядайте, госпожице! Заповядайте 100 крони! Фу! Какво ще правя тая хартийка? Дръж се и си опечи в нея чирози, ако искаш. И тя се върна на мястото.
Брей, че дълъг този цирк. Няма да е лошо, ако си дремна малко. Събудете ме обаче, ако стане нещо и трябва да помагам, каза тя на Том и Аника. Тя се отпусна на стола и веднага заспа и продължи да си хърка, докато разни палячовци, гълтачи на ножове и укротители на змии показваха майсторството си пред Том и Аника и останалите зрители в цирка. Но според мен Пипи беше най-добра от всички, прошепна Томи на Аника.